над преварата за парламента в рамките на статистическата грешка. Горещ коментар на социолога Юли Павлов. Добър вечер и добре дошли. Господин Павлов, какво показва последното ви проучване? Ами, показва доста изравнени сили, айде така да кажем. И според нашия анализ, кой ще бъде първи и кой втори, до голяма степен ще зависи от избирателната активност. От това колко хора в неделя ще отидат до урните. Ако е възможно по-висока избирателна активност, да речем, кажем 50 плюс процента. Не мога да говоря с проценти, защото не знам колко хора ще има в избирателните списъци. Мога да говоря с брой хора гласували. Ако гласуват колкото миналия път, добре, между 3 милиона и 300 и 3 милиона и 400 хиляди, вероятно ще бъде определен победителя с фотофиниш. Всъщност не победителя, защото победителя ще бъде не този, който има повече гласове, а този, който може да състави правителство. А това е има такъв народ. То очевидно има такъв народ, независимо дали ще е първи или втори. Но кой ще бъде първи и втори, ще се определи с фотофиниш при такава активност, според нашите прогнози, само да стане съвсем друго. Миналия път видяхме, че малко се разминахме с... И то всички социолози. Да. Така е, случва се. При по-висока активност, 3 милиона и 500, 3 милиона и 600 хиляди гласували, по-вероятно има такъв народ да бъдат отчетливо първи. Да речеме да с 1-2%. Да бъдат първа политическа сила. При по-ниска активност, да речеме 3 милиона и 100, 3 милиона, дори има някакви сценарии малко под 3 милиона, тогава пък е по-вероятно ГЕРБ да бъде първа политическа сила. Но има фактори, които работят както за по-висока активност, така и за по-ниска. Сега ще говорим и за това, и кои фактори влияят на господавателите. Но видяхте ли Слави Трифонов, който буквално изригна срещу социолози и политолози? Защо показват изравнени шансове между Има такъв народ и ГЕРБ във връзка с изборите в Благоевград? ГЕРБ не били на балотажа? Ами, ако той смята, че изборите в една община могат да заместят изборите в национален мащаб, струва ми се, че се заблуждава. А колкото до резултата в Благоевград, защо ГЕРБ не са на балотажа? Ами, известен факт е, че ГЕРБ там се разцепи. Предишният кмет Камбитов, той отиде с Цветан Цветанов. Съответно и организацията е разцепена. Сегашният кандидат на Има такъв народ е известен с това, че е обиколил доста политически сили. Той съчетаваше позициите на заместник кмет на една община и общински съветник в друга община и така нататък. Тоест човек, който е с доста широкоспектърни политически интереси. Павлов, съответно, кандидатът не Има такъв народ, и съответно, не спечели готов, с гласовете на ГЕРБ. И съответно всъщност готов да договаря подкрепа от различни места. Значи, той е минал и през подкрепа от страна на ГЕРБ и част от тази разцепена структура на ГЕРБ гласува не за официалния кандидат, а гласува за кандидата на Има такъв народ, с когото ги свързва някакво общо минало. Освен това, там имаше и рейдове на този кандидат по местния бизнес и сигурно е имало и някакви договорки с бизнеса. Така че това не може да е представително за България. Не може да бъде показателно за това какво предстои на изборите на 11 юли. Не може да е представително. Освен това, активността е страшно ниска, да не забравяме. Така че това... Значи, повечето колеги това дават. Някои дават малка предина за ГЕРБ, някои дават малка предина за... Вашето проучване как е направено? Сред колко души? Направено на какъв принцип? Да, направено с 1011 човека, пълнолетни граждани на България, част от изследователската програма на Центъра за анализи и маркетинг и е финансирано с наши собствени средства. И това, което ви направи впечатление, казвате, има огромно значение колко хора ще излязат да гласуват. В проучването виждаме ли Обединените патриоти, всъщност българските патриоти вече в новата коалиция? Виждаме ги с резултат под 4%, по-конкретно 3,3%, но да не забравяме, че на тези нива
възможната грешка е 1% и тя не става по-малко. Тоест, това не ги отписва, просто е малко по-вероятно, може би доста по-вероятно, 60-70% вероятност да не влязат в следващото Народно събрание, може би 30% да влязат. Та предстои да видим с Изправи се, мутри вън е обратното. Те са над бариерата и айде да кажем, че не са сигурни, но с вероятност 70% пък ще влязат и с 30% ще останат под бариерата. Да. Другото, което е изключително важно, сам го казахте в началото на нашия разговор, няма значение кой е победителя, важно е кой ще може да състави кабинет. Възможно ли да станем свидетели на кабинет с къс хоризонт и отново да идем до урните в следващата година? О, това е напълно възможно и това би било добрия сценарий. Да не забравяме, че в миналия парламент по някакви си съображения Има такъв народ, не пожелаха да съставят правителство. Сега били готови, нали разбрахте? Моля? Били готови с кабинет. Аз много се надявам, че те са разбрали, че има огромна разлика между коалиционно правителство и правителство на малцинството, подкрепено от други парламентарни сили. Защото ако ни изпратят за трети път на избори, вече хората ще ги накажат на тези трети избори. И ключовия въпрос е откъде ще поискат подкрепата? Защото чухме репликата за Корнелия Нинова и Черния кон. Ще им стигнат ли гласовете, например, на ДПС, за да се направят тези 121 гласа, за да ги има все пак за гласуване? Не знам. Вие смятате ли, че подкрепата на ДПС е по-лицеприятна? При положение, че протестите започнаха основно срещу ДПС, а не толкова срещу ГЕРБ. После, нали, бяха обединени двата протеста. Второ, вие имате един виден представител на Движението за права и свободи, а именно Делян Пеевски, санкциониран по закона Магницки. Някой от БСП да е санкциониран по закона Магницки? Очевидно, че по-лицеприятната подкрепа от страна на БСП. Ама, нали виждате разграничаването, поредното такова? Как ще им се случи кабинета, правителството? Как ще съберат тези гласове? Аз лично смятам, че те няма да търсят подкрепа от никого. Който даде и толкова. А подкрепа ще дадат всички. И БСП, и част от ГЕРБ, ако не целия. И ДПС ще получи много голяма подкрепа. Ма той още в миналия парламент щеше да я получи тая подкрепа. И сега, като се видят изборните резултати, и като се види, че принципно ситуацията е същата, защото нали, ние не правиме все още категорична прогноза, но сме дали някакъв диапазон, в който могат да се движат гласовете на политическите сили, на тези три партии, които се самообявиха за партии на протеста, сумата от депутатите може да е по-висока от предишните 92. Може да стигне 98, може да стигне 105, може да стигне 110, пряко си. Това е максимума, но няма как да стигне 120. Тоест, принципно ситуацията е абсолютно същата. И тогава вече избирателят ще се запита... Защо ги правим тези избори? Ще се запита, от и ручахме жабетата. Това ще бъде въпроса на избирателя в тази. Може би тогава не са били готови. Това е най-логичният отговор. Дали не са били готови, дали са други причините, това вече тогава се ще изтече някаква информация. Когато говорим за изтичане на информация, все повече изтича такава информация. Част от служебния кабинет ще го видим като редовен такъв. Част от министрите излезе информация за четирима. Сега, поначало служебния кабинет е един модел на това какво правителство трябваше да бъде създадено в предишния парламент. Не говоря за персонално кои хора, но говоря за модел, че имаме хора и сини, с... И червени. Да, точно така. С различна политическа ориентация. И от партиите на протеста, както ги нарекохте. Да. От ляво до дясно, до безпартийни експерти и така нататък. Така че това трябва да бъде модела, по който да бъде съставено на следващото правителство. И при това положение вече зависи първо
дали Слави Трифонов ще състави коалиционно правителство с има такъв с Изправи се мутривани Демократична България, или ще представи самостоятелен кабинет и ще каже който иска да го подкрепя. Това са две различни варианта. Кой е по-вероятният сценарий? Е, все пак по-голяма обществена подкрепа ще има, ако предложи коалиционен кабинет. Тоест коалиционно правителство на малцинството. Но все пак с подкрепа на там 100-105 депутати, нали, които да са представени. И ще търсят за всяка промяна, ще търсят от различните партии подкрепа, така че да има 121 гласа, за да може да минат промените. Ще ставаме свидетели на договорки по кулуарите, на пазарлъци, това ли? Разбира се, но да не забравяме, че за да мине един закон, както между другото, за да мине и правителството, не са необходими 121 гласа. Необходими са повече от половината. Тоест, подкрепата за даден законопроект може да дойде чрез неучастие в гласуването. И други такива вратички, парламентарни трикове има, за да се осигури подкрепата. Никой няма да иска избори преди поне, да кажем, до година април месец. Това ви питах преди малко. Да, и смятам, че това е добрият вариант. А лошият? Лошият е, ако ни пратят на трети избори. За по-добър вариант, за по-продължително правителство, трудно е да си представим, защото вижте сега, тези политически сили нямат обща, не просто политическа програма, те нямат обща ориентация политическа. Така че там ще бъде трудно да говорим за едно правителство в рамките на пълен мандат. Ако изкара година-две, това за мен е добрия вариант. А как изглежда сега служебния кабинет? Действията на служебния кабинет. Ето в момента има, може би, една странна ситуация. Бойко Рашков натиска Янаки Стоилов. Виждате ли го? Като натиск. Аз смятам, че Бойко Рашков така не е от министрите, които носят позитиви на служебния кабинет, но като цяло дейността на служебния кабинет се оценява позитивно. Как се оценяват промените в администрацията? Малко над 50% от анкетираните ги одобряват. 28% не ги одобряват. Значи балансът е в полза. Това е от проучването. Това е от проучването, което завършихме на 1 юли. Това беше последния ден, на който бяхме на терен. И като цяло дейността на служебния кабинет, точно 50% оценяват положително, а 31% оценяват негативно. Значи отново балансът е положителен. Ако тръгнем да питаме по сектори, има, разбира се, сектори, в които доминират негативните оценки, но като цяло оценката е по-скоро положителна. Положителна за служебния кабинет. А ерозира ли на финала доверието към предишните управляващи с това, което видяхме, с всичките злоупотреби финансови? Ами да, значи имаме такъв въпрос. Дали ще промените намерението си за гласуване след санкциите по закона Магницки и разгритията на служебното правителство. Отразява се, трябва да приключваме. И се отразява, да. Има поне 5%, които казват, че гласувам за друга политическа сила, други 5%, които смятат, че които се смятат и да гласуват, няма да гласуват. Първо ще видим на 11-ти как ще изглеждат резултатите. Казвате фото финиш. Юли Павлов пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.